Гледаме телевизионното събитие на годината. Бойко Борисов гостува на професор Вучков в предаването «Времена и нрави» по Канал 3. Водещият започна с такова встъпление, че вече 2 минути говори, а ние не сме чули и гък от премиера. Ще се опитам да предоставя на господин премиера някои мои осъществими идеи, препоръки, предложения за подобрение в управлението, неговото и по принцип. А дали той ще приеме някой от моите скромни професорски съвети, е негова работа, негов проблем. Той решава това. Добре дошли, господин премиер. Радвам се, че сте тук. А сега, преди да тръгна към моите въпроси, едно задължително, но кратичко встъпление. Обективните хора, обективните са доволни. Да кажем само добре заварили и добър вечер на вашите зрители. Трудно се пробива словесната стена на Вучков. Така, Извинявам се, че ви прекъсвам, а все пак да става и разговор. Да. Дори и генералът го е страх да прекъсне професор. Така, Извинявам се, че ви прекъсвам, а все пак да става и разговор. да. И докато Бойко Борисов предимно слушаше, Юлиан Вучков се наслаждаваше на разговора с цялата си душа. Хубаво е, че говорим демократично и свободно и така имаме и много общи така разбиране, но имаме и различия. Това е още по-интересно. Така, ние сме малка страна. На вас ви е по-лесно да казвате нещата с истинските им имена. Благодаря ви, господин Борисов. От тези думи професорът направо се разтопи от щастие. Благодаря ви, господин Борисов. Дано това да се запише, ако го отразяват някъде, че казвам нещата с истинските им имена. Да. Ще се запише. Аз лично бих си го татуирал на челото. Кръстев, да се върнем на разговорът, който започна да става още по-задушен. И сега, Бойко, един път нека и така на ти, ако обичаш. Професор сте, мога да ви трябва да ти говори. кажа. Имам чувството, че и от турските сериали не блика такава любов. И сега, Бойко, един път нека и така на ти, ако обичаш. След свалките дойде време и за малко критика. Ще му убиете ли, ако ви кажа нещо, но много ви моля, въоръжете се, защото ви имате достатъчно чувство за хумор, ако ви кажа така. Малко ми идва в повече вашето пристрастие към спортната област. Малко в повече ми идва. Сега, извинявам се, тая спортна палата можеше да се поотложи малко. Това е жив пример за критика с елементи на подмазване. Извинявам се, тая спортна палата можеше да се поотложи малко. И въпреки, че професорът беше толкова мил, на премиерът разговорът му се стори дългичък. Искам да кажа, че ние сме във време, ние сме на такъв етап. Няма ли да свършим? Няма да свършим. Няма да свършим. Няма ли да вечеряме тая вечер? Няма да вечеряме тая вечер, няма. Мале, нема измъкване, мале. Няма да свършим. Няма ли да вечеряме тая вечер? Няма да вечеряме тая вечер, няма. Ще вечеряме, ще се радваме на нашите приятелки, като се приберем, да ни прегърнат и целунат като компенсация за нашата умора, да. След такъв дълъг разговор, надали човек може да си разпознае приятелката от умора. И докато, например, му къркори стомахът, професорът захвана темата за чалгата. Извинете, вижте каква песен. Вие сте премиер в край на къщата, част от нея ви е посветила Сашка Васева. Моля ти се, не ще да слушаш. Ама моля ти се. Не ще да слушаш. Аз не съм виновен, че има луди хора да пишат. Ама луди хора, ама те заливат пространството. И какво да ги направя? Да ги интервирам в Белене. Не се съмняваме, че професорът би го направил. Но да продължим с естетическите забележки на водеща. Госпожа Цецка Цачева, мила жена, няма да може да тури голям ред в тая работа. Липсва и строгост и решителност. И ще ме извиниш малко, една бележка много е мила, да се облича с много вкус, повече вкус. Облича за малко като коледна елха. Не само Цецка Цачева беше определичена на растителен вид. Николай Младенов, много мил човек, като мимоза е. Пожелаваме на госпожа Цачева и на господин Младенов да си фотосинтезират със здраве. Аз обаче се питам, няма ли край този разговор? Сега, успокой се, вървим към края, така, но... Не успокоил, а по-скоро претръпнала е думата. Ти няма да имаш друг такъв разговор. Интересен, то може да бъдеш убеден, ако ще и в Америка да идиш. Може да не е толкова интересен, но поне ще е по-къс. Тихо, Кръстев, тихо! Задава се уникално изречение. Да го чуем. Това е, което е това. Това хич не е това, ама карай. Това е, което е това. И така, почти да свършвам вече. Хайде де! И накрая искам да ви задам въпроса за президентските избори. Свършвам с това вече, окончателно. На по-дълго свършване не бях ставал свидетел. Свършвам с това вече, окончателно. Така, значи, кои ще са кандидат-президентите? Върват, че или ти, или Цветанов, Кристалина Георгиева, Николай Младенов.
Има ли нещо верно в тези 4 кандидатури? Сега не му е времето. Моля? Сега не му е времето. Не му е времето. Не си ли мислял по въпроса? Аз знам. Но не щеш да кажеш в момента. Не е сега момента. Да. Не е нужно сега. Да, Има да. толкова време до това. Има време, но професорът като че ли иска да прокара още една своя идея. Аз бих така ти предложил да помислиш като така задача за мислене, ако си съгласен с твое извинение, не нахално, да мислиш за един много авторитетен човек, по възможност не партиен, с голям авторитет, извън тези имена. Кой? Кой ли? Може би някой, който слуша и не вярва на очите си. Боже, слушам и не вярвам на очите си. Кой? Сега, дай ми да помислиш и ти кажа. Добре. Явно Бойко Борисов не знае поговорката "Казвам ти, дъще, сещай се, снахо". Но да видим, има ли край този разговор все пак. Утре критиците ще ни разсипат. Моля? Утре критиците какво ли няма да кажат за нас? Просто с нетърпение очаквам да чуя какви ли не коментари. Явно господин Борисов се притесни от гостуването си при Юлиан Вучков. Притесни се обаче не само за себе си, но и за професора. Професоре, а може ли собствениците на телевизията да те изгонят сега от телевизията заради това интервю с мен? Благодаря. Ще ме вземат другаде. Ще ме вземат другаде. Ще го вземат другаде. Вие му мислете. Ще ме вземат другаде. Ще ме вземат другаде. Аз съм цял една телевизия. Много хора го казват. Лека вечер. Благодаря. До утре, до утре, до утре, до утре